Здравейте, вие сте с мен Пандата и днес ще играем Dead Trigger 2 Knife Challenge. Всъщност ще минавам мисията. Няма сега да са бързи. Няма смисъл да си... Аз ще ви не стигна след малко. Така побива. Три D шутър от Facebook. Няма да си хабаножа само в случай на повече зомбита. Зад мен има няколко. Бай, Георги, задушавам се. Ще трябва колкото с мой по-малко зомбита. Ох, тази изпратих на 200 метра от ката. Не се смени. Ще направя колкото са мои повече мисии. Няма да ги трепам и само ще ги забавям. Бонджорно. Ще умра. Има шанс да умра. Не, няма да се трепа сам. Окей. Също съм хипер на удобното място, а и мишката на едната ми на дървото не работи. Трябва да ползваме... You died! Кво? Умрях точно на края на мисията. Аз влезнах, как? Ми влакаже. Ей, те папалде. О, чакайте, аз намерих къде. Чакайте да си направя клавиатура. Всъщност трябва да си намаля саунда оф. Мют, ще го мютна. Вземи, аз го мютвам и в този момент се сеща как бачка самот.
Опа, как щеш да падне мишката ми. Във Фейсбук съм, да. Но няма да ви го покажа, защото съм зъл. Негър. Сега ето ги. Аз преминах цялата игра. И накрая сега сетих да снимам. Опа! Как щеш да ми падне и клавиатурата? Днеска си доста неща паднаха. Ето ги Барселона, Пампулат, Зурих, Мюнхен, Парагвай, Будапешта, Белград, Бургас даже го има. И от тук влизаме Африка Warfare и Европа Warfare. Каро, аз съм минал мисията... Defend, какво е това? Няма. South Clear. Всъщност на едната ми страна е адски неудобно. Да си оправя мишката. Тук бачка, окей. Ще прочисваме и винаги съм... Всичко до тук е минато на хард. Мислите са ми минати на хард. Всичко успях да си го мина на хард. Трудно беше. Имах доста дедове, но... Не са доста, ми ще имам към максимум 5 дета. Не искам да се хваля. Това не е хубаво. 5 дета си права. С нож, за каквото трябва да трепа зомби тук. Не. Тук е за прочистване на 48 зомбита, окей. Къде си ти, бе? От всякъде ми скачат. Целта на ножа е да се движиш, да си много подвижена. Иначе много гадно те хващат. Ух! Опа, къде си? Убиха ме. Сега трябва да спра мисията и да си я върна. Мисля да си сутах да ги трепа. Опа! Ето къде ти е главичката? Двайсет зомбита.